както аз сега го правя. В продължение на 3 часа. Само си представете. Или пък Боко, банкенският титан, благодаря, банкенският титан на мисълта, който да застане и 3 часа да стои и да разговаря с хората. Или Костадин, или Корнелия, или Киро, Сен, Гноба и така нататък. Да ги изредим всички. Ето, аз заставам и няма никакъв проблем. Благодаря всички приятели. Просто изслушвам Волен Сидеров. Така и после? Представяш ли си някой от тях да застане и да разговаря така в продължение 1, 2, 3 часа и без да се умори, да говори, да общува с хиляди хора? Аз не мога да си го представя. Ако искат да заповядат, ако искат да седнат и по този начин да... Покани ги на битка. Да. Ето, аз поканя в момента... аз поканвам на битка Дилян Пеевски, който е с псевдоними Шиши, Феномена и други. Да заповяда Пеевски.